Здравейте хора, това е втора част на продаваме слайм. За да ви кажем, че ще има още между другото слаймове ще правим. Да. Обаче малко по-късно. Много малко по-късно. Да, защото не сме набрали много продуктите. Трябва ни още продукти. Да, трябва ни доста продукти. Според мен слаймът не се получи доста хубав. Между другото, последвайте Н на английски и Х след това. Ще ви излезе като цяло. Н на английски главна буква. Ако не знаете кой е този канал, това е едно момиче, което е на 20. Слайми. Слаймове, има супер яки слаймове. Аз съм си поръчала. Поръчала съм си Франклин от миналата поредица. Тя има цели 3 поредици. Да, по принцип Елина искаше аксалото, бейби аксалото, но... Обаче беше свършил и си поръчах Франклин. Аз само искам да кажа, тя имаше и бърдей кейк и от нея сме взели това идеята, да не ни се сърдите, ако случайно някой такова. Все пак всеки... Ако някой не знае какво е слайм, това е антистрес играчка, с която много хора се зарибиха по нея. Този слайм... да не го ядете. Да, буквално е целия в блясък. В смисъл, много е готино да се играе с него. Това е по-готино от играчка. Обаче, всяка поръчка също пристига с флайер с инструкции как да поддържате слаймът, защото както всичко останало, така и слаймът има нужда от поддържане. За сега... също не слагайте вода вътре в слайм. Да, ние сме сложили, обаче ако прекалите, може да стане прекалено течен. И да. И може да се развали слайма ви. Така. Ще направим отделно видео, как казваме, в смисъл, как трябва да се поддържа слаймът. Така че, чао, очаквайте ни в другото видео. Да, където казваме как да поддържате слайма. Чао! Това аз съм Елина. Това е Алекс. И вие бяхте в канала на Александра Суши. Ето тук може да се абонирате, тук може да гледате някое друго видео, а пък тук може да си купите от нашия мърч и нашите книги. Просто исках да видя какво е. Какво е да си известен, да правиш, да, както и да. Айде, чао!